Аре, бой. Дай. Аз ли? Как е кръста? Не. Оф, че нещо закачих, мамка. Нещо закачих отзад на дерайлора. Опа. Серпентинки готинки. Кофти линия. Ой. Ой. Дай му. Не, нищо, говоря си. Баси майката. Баси змея. Ой. Много добре. Как си го драпил този камарак? Това е топ за войките. Не, много е добре. Готови ли сте? Да. Тия не са се качили дори на колелата. Айде бе. Ай. Ой! Копеле! Брат, ти си от направо ми закова ми предната. Какво стана? Абе, ти ли бе? Ти ли викаш шоп-оп бе? Копеле, какво е това? Айде! Бой! Да бе, тук сме. Откъде знам бе, човек? Давай, от тук и ще ви. Аре, че ми замръзна черепа, ват. Аре, дай. Слепо. Някъде се оглежда и за ляв завой. Линията къде ти имаш? Ама не изтървахме ли завоя? Чай го погледна. Защото той имаш пътека. Да, е тук. Ой! Ой! Копеле, как се минава от тук, бе? Някакво игриво такова за... Какво стана, бе, Мартина? Каква е тази пътека, бе? Май някои свират, спри малко. Чакай само малко, че май нещо
Свирнаха ли? Не знам и аз. Предал. Не знам и аз, брат. Ой! Чакай, Кико, чакай, Кико. Ако не тикчето, това просто минава така и се качва пак отгоре. Мате, какви са ти правили никъде злата. Аз ли е? Човек. Продавам колело. Ой. Чакай, че така го взех тука. Ой. Лака, лака. Мина. Защото лака на тия серпентинки ще е добре. Лака. Сега трябва да се пуснем някъде надоле. Тук според мен в някакъв момент трябва да фащаме ляво. И не знам, сега ще фащаме. Ох, чай, малко покараме след аграри на Марто. Аре! Да. Готови ли сме? Само тук направо ли е линията? Да, бе. Виж, ел тук, Черта, бе. ако излепиш направо, според мен мога минеш перфектно. Между Черта. тия камъни. През средата. Аз го виждам олево. Дай. Ляво. Ено там е. А и отзад само чувам овцете, човек, как идват. Да бе, кой пусна козите, бе, Дел? Чакай. Не! Бах ти роделото беше това тук. Бах ти роделото. Супер! О, То завои бата направо и Там как се приземихи, само изчезна колелото по-направо. какво става, бе, Марто? Достатъчно наляво ли ти? Какво става тук, бе? Не знам къде е линията. И аз се... Не е оттам е линията, не. Оп. Достатъчно ли ти е на лифта? Бях ти побоя. Много е добре. Тук беше най-силният от една. Ой! О, майко! Бах ти линията!
Абе, каква е тази пътека за загрява? Нали? За загрявка, добра. Те краката ми вдъхнаха. Момчето, тук сме си, да знаете. Ба. Яко го. Чай, нещо. Седи ми дрънчи предната гумата, знае ли се? Добре, окей. Ба. Мръсния побой. Къде ми доведохте? Много е яко това. И какви линии има, просто... Аз ми някакво тръгна стръмното, а не през камъните. Директно пресъчка. Абе, какво дрънчи, бе, мамка му? Ой, не. Ой, къв топир, бе? Ой, копа. Чакай само да... Това. Копеле. Как се завре това камба? Два камъка, един тук. Трапко, давай. Жули, айде аз ще му направя. Тъмън да погледам я. Тъмън да погледа и аз. Sorry. Бах ти, сукарето! Окей ли си? Бате! Бах ти пътеката! Не! Дай! Ой! Оп. Здравейте! Ой! Копеле, не. Не, бог. Чакай, сори, брат.
Тук отгоре, бабко! Ой! Дай му! Ой, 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 ой! Бах ти пътеката, брат! Бах ти пътеката! Бах ти пътеката, бах ти това чудо, майка! Бой! Чувам как викат и зад нас, много е хубаво. Матей, не трябваше аз да имам камера, напред изглеждаше мега яко. Последно винаги трябва да снимат човека. Само като сме така, как ти побоя. Камера. Това мен ако ме питате си заслужава, бате, още едно качване с буса, брат. Си побойче. Здравейте! Ой, това ми беше малкото пръсте. Да, бах ти тъпата линия. Сори. Ой! Не, това супер тъпо го за... Готов съм, сори. Ой! Say what you wanna say, do what you wanna do. Live your life in paradise, living like we're in Jamaica. Oh, we're living like we're in Jamaica, jamming like we're in Jamaica, loving like we're in Jamaica. Здравейте, още един има. In the shallow, groove so deep you could lose your shadow. Drums hit steady like a clockwork arrow. Melody ripe like a mango on the barrel. Party, everybody feeling hearty. Sunshine vibes got the rhythm in our body. Waves of joy dancing close to the safari. Music so sweet, it's a reggae tsunami. Barbecue sizzle send heavy in the air. Ladies with the braids, flowers in their hair. Turntable spin, DJ skills rare. We vibing in the heat, no worries, no despair.
the number one July.